Имате ли телепатия? Анди срещу Лала Бер. Чешайте си коремчето. Пипни ухото. Я бъди уплашен. Направи мечешкия танц. Дигни си крака. Майко... Не, тази дебелата мечка как бутала. А сега... А сега се завъртете. Браво бе! Дигни ръчи. И сега бързо, подирайте се Слава Бер. Бързо. Снимка Слава Бер! Една мечка прегръдка. Мечка прегръдка сега. Оооо!